Ти така да караш, не е реално. Чакай. Забори се. Върни третия на мачка. Вистрел като скача и бас. Четвърта. Бас майка. Стига, дай. Чакай, не ми върти. Боже, господи, 2 клипки ще стане number 1. Къде сме, не стигнахме ли? Или как? Виж как се стресна на 200 на кола. Ой, на 200 ли беше? Да, бе. Не влязах. Отиде 190, 190 нагоре, бе. Ще го видиш после, бе. Не можа да отиде, бе. Майко, аз се блъснах тялото, бе. Срещата с втората кола. Усеща?